Котета, котета, намерила съм ви решение за мазната коса. Знам, че едва ли аз съм единствената, която е с мазна коса и мазни корени. И тъй като доста дълго време експериментирам, за да намеря най-подходящото нещо за своята мазна коса и съм намерила вече някакво решение, реших да го споделя с вас, защото според мен добрите практики трябва да се споделят. Първото основно и най-важно нещо, ако все още не го знаете, въдете тефтерите, тетрадките, химикалите и пишете. Косата се мие 2 пъти. Ама задължително 2 пъти. Колкото и много пяна да прави, колкото и шампуан да използвате, първото измиване е за да отмиете цялата мръсотия и мазнотия от скалпа, която се натрупва. Второто измиване е вече за дълбочината и хубавото достигане на косама фоликула. Не съм специалист, но да, разбрахте ме. Задължително 2 измивания се правят. Другото нещо. Не, категорично не забравете миенето на главата с гореща вода. Забравете го, изключете го. Горещата вода само омазнява още повече. По някакъв начин себума започва да произвежда започва да произвежда още повече себум. Така че забравете за миене с гореща вода. Трябва да се миете с хладка вода, когато си измивате косата, и това е много важно. Третото нещо е нанасяте балсам и маска само и единствено по дължините на косата. Само по дължините на косата. Имам още съвети, но ще ги направя в част 2, защото вече става доста дълго видеото.